Идеята на този проект е как младите учени да заявят себе си в изграждане на интелигентна икономика. Началото е умението за общуване. Този проект има за цел да помогне на младите изследователи да придобият умение за общуване с различна аудитория, както научна, така и широка, така и с потенциални техни работодатели. Програмата за обучение, която е основната дейност към проекта, е свързана с разширяване уменията и квалификацията на младия учен, които се разглеждат като предпоставка за тяхната професионална реализация в гранични области между науката и практиката. Целта на настоящата програма, по която се изпълнява този проект, е напълно синхронизирана с стратегията Европа 2020 и развиване на научния потенциал и стимулиране на научно-изследователската мрежа. Спецификата на програмата е, че тя предлага едно обучение на докторантите в неакадемична среда. Да има един реален трансфер на знания от изследователските институти към бизнеса. По този начин, естествено, да се повиши конкурентоспособността на бизнеса. Тематиката и целите на курса биха били изпълнени, ако ние работим с мултидисциплинна целева група. Този формат на целевата група беше нов за лекторите. В нашия случай лекторите готвяха специално курса, както в теоретичната, така и в практическата му част, да дадат възможност на тези млади изследователи от различни научни дисциплини да разговарят помежду си, да начин да бъдат разбирани от хора, които са далече от спецификата на проблемите, които разработват. И това беше предизвикателство и за самите лектори. Не всеки от нас се ражда добър преподавател, дори да е добър изследовател. Добрите изследователи пък зависят много от това дали могат да комуникират това, което знаете, което е интересно. Тази програма компенсира една слабост на нашите университети, когато за индивидуално саморазвитие не се отделя време, а общо взето всичко е насочено към когницията и познанието в съответните области. Смята се, това едва ли не трябва отгоре да е дадено. То не е. По принцип от подобни програми се нуждае всеки, независимо от областта. Те не са непременно насочени към академична кариера, но спомагат там да се заявиш. В рамките на проекта младите учени усъвършенстваха своите умения за работа в екип в извънакадемичната лаборатория и за комуникация с представители на бизнеса. Получиха знания за предприемаческа култура и предприемаческо поведение. Аз се казвам Ива Трифонова, завършила съм българска филология, имам докторска степен по история на български език върху проблемите на библеистиката, най-общо казано. В курса попаднах по предложение на Института по наукознание, бившия и в сегашната нова формация, които бяха намислили този проект с идеята да ни съберат хора от различни специалности, както и се случи. За радост попаднах в една приятна група от около 10 човека. Бяхме хора с най-различни интереси, с най-различни специалности от всички научни области. Посещавахме редица курсове във връзка с проекта. Попаднахме на интересни преподаватели, амбицирани да ни научат как нашите знания, които са специализирани, които са извън ежедневието, могат да послужат както на нас, така и на всички останали и да ни разберат и ние да ги разберем и по някакъв начин да се почувстваме адекватно в днешната ситуация в България. Мисля си, че от проекта имам огромна полза, тъй като научих много неща, свързани с по-нататъчната ми кариера и развитието й. Най-ми хареса и преподавателя Елица Димова и всички модули, които тя водеше. Самият проект започваше с курс обучение, писане на проектно предложение. И това беше особено важно за мен, тъй като се занимавам наистина интензивно с научна дейност. Имам проекти, които са свързани с студенти. Проекти, които са свързани с обучение и много работа в екип. И това ми помогна значително да разбирам колегите си по-добре. Също така и да ръководя по-добре проектите си. Много беше полезен курса на Йона Сариева също, която научи всеки един от нас, че ние сме главното действащо лице. Трябва човек сам да се научи да продаде знанията и да намери начин да ги облече в финанси. Проектът като цяло беше наистина полезен. Изключително полезен за мен. Може би
съм малко по-уверена вече в писането на презентация и в представянето на моите научни резултати, тъй като имахме няколко курса, свързани с презентация, и смятам, че наистина напредъкът е значителен. Вторият фокус в програмата на обучението е свързан с реално обучение в реално действаща среда, предимно в частния сектор и неправителствените организации. Ние сме щастливи, защото успяхме на практика за всичките 30 души от целевата група да намериме, в зависимост от техните интереси, в зависимост от тяхната специалност, звена, които с отворени обятия да ги приемат. Този проект допринася до разчупване на бариерите между дисциплините и всъщност целта му е да се научат младите учени да прилагат на практика уменията от своята дисциплина и в други сфери. Един от подтиците, защо изобщо се стигна до този проект, беше когато случайно се запознахме с млади учени от Швейцария, етнолози, т.е. хора, които се занимават с изследване на народите, които ги взеха на работа в банка. Оказа се, че на пръв поглед неща, които са абсолютно несъвместими, наука за културата, за народите и така нататък, и банково дело, че има просто допирни точки. Практиката показа колко вариативна и наистина интересна е тази идея, защото събраните хора от различни специалности, ама абсолютно различни от спецификата на нашия музей, извън се оказаха безкрайно полезни. Впечатлена съм от идеите на физиците, които раздвижиха с идеите си, с знанията си, възможностите за експониране. Специалността ми е физика на плазмата и преподавам, водя изборния курс лекции по физика на плазмата. Практиката ми е в етнографския музей. На пръв поглед дисциплините са много различни, но реално физиката е навсякъде. Специално аз ще работя в областта на осветлението и приложение на физиката на плазмата за консервиране на музейни експонати. Надявам се с колегите в етнографския музей с общи усилия да подобрим осветителната система на експонатите. Това е нещо, с което смятам, че бих могла да им помогна и това е част от задачите, които трябва да свърша по време на стажа. Също така се надявам от тяхна страна пък да почерпа опит и знания, свързани с консервацията на различните етнографски обекти и така да бъдем взаимно полезни един на друг. Онова, което за тях е азбучна истина, за нас се оказа откритие. За тях пък се оказа откритие онова, което ние притежаваме и възможността да излязат от теорията и тези неща да ги представят по един много съвременен начин. В резултат от работата на младите физици в музея е създаден модел за нова система за осветление на музейната експозиция. Добро попадение като звено приемник се оказа Стомана Индъстри Перник, където един от членовете на целевата група се сработи с специалистите от фирмата и намериха общ език за оптимизиране технологичната обработка на скрап. Стомана Индъстри е създаден 50-те години, като е създаден с пълен металургичен цикъл, т.е. производство на
течен чугун в доменни пещи, рафиниране в артенови пещи и след това прокат, т.е. крайни изделия или полупродукти, които след това на механична обработка се получават крайните изделия. Това, което ние в момента правиме, приемаме, оценяваме и сортираме на различни видове скрап. Желязото пристига при нас с камиони или с вагони. Нашите хора, които са специални знания относно желязото, ги приемат и ги оценяват по различните качества. За да бъдат почистени тия номенклатури, се налага да използваме една инсталация, която се нарича шредерна инсталация. Ако скрапа, който постъпва в шредер машината, бъде разделен качествено стоманата или желязосъдържащите материали от медта, първо печели завода от това, че има скрап от мед, който може да го продаде, а медта не влиза в стоманата, което пък рязко сваля цената на стоманата или може изобщо да я въведе в брак. А което, де факто, е и моята работа тук в този завод, свързан с тази практика, а именно подготовката на скрапа, оценяването, анализиране на данните, получавани от скрапа. Доктор Хаджийски от самото начало бих казал, че се хвана с самата дейност много сериозно и много професионално. Това е един пример за това как науката директно контактува с бизнеса или с икономиката. Общата цел моята е подготовка на кадри и научни изследвания в насока металургия. На Йоргос целите са постигане на добри икономически резултати, на въвеждане на нови практики и нови технологии, които пак са свързани с студенти. И просто ние сме обвързани в един кръг. Казвам се Станимир Колев и съм асистент в физическия факултет на Софийския университет. Занимавам се с физика на плазмата, както експериментални и теоретични разработки. Практическата част от проекта се осъществява в фирма МЕД, която се занимава с медицински уреди. Открихме възможност за съвместна работа, насочена към разработката на нов тип медицински уреди, които са с използване на плазма. При нас от край време се произвеждат и се разработват преди това апарати за електрохирургията. Ползваме идеи, винаги добри дошли от познати нам хора и такъв беше случай и с Станимир. Това, за което той ни потърси като физик, е специално в областта на плазмата. Плазмата най-общо се създава от електрически разряд, който се прилага високо напрежение между два електрода и въздуха, т.е. аргонът, се ионизира и става в състояние на плазма. Представете си една магическа пръчка, нали, като на Дарт Вейдър, от която излиза една плазма и с която съответно се постигат някакви резултати. Идеята, по която работим, е да се модифицира частично апаратите, които вече са разработени в фирмата тук и които се продават от доста време, да се модифицират и да се промени типа плазма, който се създава. Тоест, идеята е да се използва тъй наречената джет плазма, която най-общо позволява да не протича електрически ток през пациента. За сега сме на ниво теория, събиране на материали и на тази база, сравнявайки всичко постигнато до тук, представяме си, че може би ще създадем едно не лошо практическо инструментче, което да добие някаква комерциализация и да бъде пуснато за клинични тестове. Това е нашата цел.
Учени и специалисти от АМЕТ ООД подават съвместен проект за създаване на прототип на плазмен източник за целите на микрохирургията. Лабораторията на Проген е специализирана в извършването на експертизи за установяване на бащинства, идентификация на хора, на животински видове, за целите на съда и за целите на наказателното производство също. Ние партнираме с Института за развитие на обществата и знанието КАМБАН и обучавайки 3 млади български специалиста с основно биологично образование, но работещи в различни от типичната молекулярно-биологична лаборатория. Казвам се Атанас Грозданов, завършил съм биология в Софийския университет Свети Климент Охридски. В лабораторията се запознавам с апаратура, която е свързана с моите изследвания като биолог, но до която не съм имал достъп до сега, модерни апарати, това е полезното за мене. Като на тази апаратура мога да работя под ръководството на специалисти от лабораторията всъщност. Казвам се Димитър Параванов. Моята специалност, хидробиологията и конкретно докторската ми дисертация е свързана с речна екология, изследване на различни типове взаимодействия в речните екосистеми. Дисертацията, която разработвам в момента, е свързана с биологията и екологията на 2 вида влечуги в България. Това са зеления и ливадния гущер. Като за тези животни може да се направи много и в тази лаборатория, основно с ДНК изследвания. Събираме проби от животните на терен, а тези проби имаме възможност да ги обработваме тук и да изследваме вътре в популацията на тези животни какво се случва, какво е генетичното разнообразие. Ние се постарахме не само да ги тренираме в лабораторните техники, но и да ги въведем в това как се организира и как се ръководи една такава лаборатория. Конкретно курса допринесе разви моите способности за презентиране и за работа в екип, както и повиши познанията ми, начина по който трябва да се създават, да се участва в различните проекти. След курса се чувствам по-сигурен определено и с нови умения, тъй като наистина преминахме през курсове, които бяха полезни за нас и които са далече от това, с което се занимаваме в ежедневието. Освен това, контактите с много нови хора бяха много полезни, както колегите в самия курс, така и служителите в фирмата и лабораторията, в която стажуваме. Аз съм завършила физика на твърдото тяло в Софийския университет. Имах възможност да замина с стипендия в Германия. След завършването на дисертацията се върнах тук и в общи линии си продължих тематиката, като тя постепенно вече се измести от област, която е по-скоро близка до това, с което се занимават професор Аврамов и доктор Дамянов тук в центъра. Целта на този център е да въведе в ежедневната ни практика метода интегративна медицина. Това е едно ново направление, което има амбициите и желанието да подобри качествено медицинските услуги, особено при лечението на хронични и онкологични заболявания. Наред с класическите медицински методи, моята лична мисия е тези научни резултати, които постигаме в Българската академия на науките, да разработиме такива модерни методи, които да бъдат интегрирани с класическите медицински подходи и в крайна сметка да даваме едно ефективно лечение. Напоследък в тази област са модерни различни варианти на наномедицината. Това всъщност още не се казва наномедицина, защото всичко е на ниво научни изследвания и да кажем, това е медицина на бъдещето. Възлагат се големи надежди на използването на различен вид наночастици за лечение на онкологични заболявания най-вече, но не само. Това се базира на възможността тези наночастички
да се насочват прицелно към туморните клетки. А именно започнахме да се опитваме да синтезираме много малки частички в оксидните стъкла, които правим, които са базирани на желязо и манган, които на практика след разтваряне от стъклената матрица могат да се използват като материали, които при подходяща обработка и капсулиране могат да служат за доставяне на лекарства много точно при това в човешкото тяло до определени органи или да речем за локално третиране на туморни заболявания и образования. Интереса на учените тук се съчетават с бъдещия интерес на лекарите и в край на краищата с възможността да се лекуват болните хора. Това, което правя, е все още далече от приложение в реални условия, по-скоро е бъдещето на лечението на онкологичните заболявания. Успях в рамките на проекта да създам много интересни и даже бих казала интердисциплинарни контакти. Надявам се в бъдеще да имам собствена лаборатория и въобще да правя това, което харесвам и което ме интересува. Казвам се Силвина Запрянова и работя в Институт по биология и имунология на размножаването към Българската академия на науките. Аз съм Александър Димитров Куков от Институт по биология и имунология на размножаването. Избрахме да караме нашия стаж в тази лаборатория. Тук се провеждат молекулярно-диагностични изследвания на паразити по пчелите, които причиняват щети в пчеларството. Нашата лаборатория е включена в проект към Националната развъдна асоциация по пчеларство. При мен работят, той е като един вид специализация от Българска академия на науките. Има докторанти, има и научни работници. Много будни, много информирани и проявяват и творчество. Методите, които ще работим с колежката, това са PCR, микроскопско откриване на ноземите, пречистване на нуклеинови киселини, доказване на съществуване на някои вируси. В последно време се занимаваме с патология по пчелите, откриване на нови нозематични единици, нови патогени, които в България поначало не са познати. Един от добрите резултати, които ние получихме, именно чрез молекулярно-диагностичните методи, PCR, това е установяване на нозема церане, се казва, което причинява големи икономически щети в пчеларството. Засегната е почти 70% и повече от пчелната популация. Нашата цел е да работим с препарати, които фактически да се избегнат самите антибиотици, да не се отлагат в меда. Това е важно за тези, които гледат пчели, просто като си купуват пчела майка, да знаят точно каква е и дали има заболявания при нея. Предмет на лабораторията това е установяване на генофонда в страната, в България за пчелите. Като в нашия стремеж е да можем да докажем, че има пчела, която е характерна за България. Тя е кръстена родопика. Работиме по този проект. Той е нов с идея да се генотипизират подвидовете и расите пчели, които се срещат в България. За сега сме установили два вида – македоника и другия е карника. Изследванията продължават. Младите учени съвместно с специалисти от Имунолаб идентифицират нови вируси и иноземи, причиняващи заболявания по пчелите. Обучението по тази програма е насочено основно да се преодолеят тези пропуски в комуникацията между специалисти, от една страна работещи в академичната общност и специалисти, които работят в
така други сфери на обществената практика, но също свързани с творчески труд. Също създатели на иновации, на иновативни продукти. Фирма Еколайт е на пазара от 3 години, като дейността се базира на опит, събиран с годините на колеги. Отдавна работили в областта на микроелектрониката, електрониката, слънчевата енергия. Нашата основна дейност е развитието на светодиодните осветители в България и по-специално тези, които са свързани с уличното осветление. Насочихме се към тази област заради голямата ефективност и голямата надежност на този осветител, тъй като и вярваме, че и там е бъдещето. В рамките на проекта моята работа състои в работа с софтуерен продукт Dialux, чрез който могат да се правят симулации за фокусиращата част на на светлинния източник, така че да се оптимизира разпределението на светлината в помещението, което е нужно да се освети. За да се осъществи идеята за светодиодно осветление, специално в уличното осветление, за съжаление има множество пречки, които все още не са изчистени. Една от основните такива пречки е доброто светоразпределение на този вид осветители. Това се постига с помощта на оптика. За целта с колегата Кирил извършваме множество експерименти и опити в точно тази насока. Промяната на налични лещи, които дават определено светоразпределение, така че тяхната работа да бъде оптимизирана максимално. Това е изключително сложен процес, който благодарение на новите технологии с компютърни симулации, мощни хардуерни устройства успява да се постигне. Специално искам да благодаря и на тази програма, тъй като стажантите, които бяха тук, много помогнаха с тяхните знания. Младите учени и специалисти от Еколайт АД създават нови осветители с увеличена оптична ефективност. Селком представлява малка, високотехнологична фирма в електрониката, извършва разработки, производство и консултантски услуги. Селком беше поканен за участие в проекта, като една от фирмите, която да осигури място на постдокторанти, където те могат да, така да се каже, да усетят особеностите на истинската индустрия и доколко тя се различава от научната среда, в която са работили до момента. Казвам се Теодора Цанова, на 27. Втората част на програмата се състоеше от индивидуално обучение и в моя случай това беше стаж в Селком, където под ръководството на Любо Бончев трябваше да изработя един криптографски алгоритъм. Георги Грозданов се казвам, от Техническия университет съм в София, специално с електроника, по-специално с електронни системи за контрол и управление. Георги и Теодора са с доста добър опит. Задачката, която им предложих, я посрещнаха с интерес. Софтуера, който те правят, ще видим как ще завърши. Това, което го има на хартия или в интернет чисто теоретично, трябваше да се приложи за конкретно устройство. Идеята е фактически да направим междуразлични устройства, които се намират на голямо разстояние, да може да се предават малко количество информация, но да не може да се подслушват и да не може да се модифицира тази информация. Да видиш нещо, което работи, направено от собствените ти ръце, това е най-голямото удоволствие за един човек, който се занимава с наука. Без това нещо науката не е подплатена по никакъв начин, а е само на хартия. Това, което ми предостави програмата, е, че видях имахме лекции с хора, които са били в различни сфери, били си навънка, са видяли доста неща и оттам промениме малко психиката в тази насока. Не да чакаме, а да действаме реално погледнато, защото чакането нищо няма да доведе. Младите учени и специалистите от Селком ООД създават два оригинални софтуерни модула за криптиране и декриптиране на данни за безжично предаване.
Казвам се Ивайло Янков, доктор съм по социология. Моята специалност е социология на публичните финанси. Нашата фирма се казва Индустрия Консулт. През последните вече почти 10 години работим в подкрепа на различни сектори на българската икономика, като правим стратегии за развитие съвместно с българските институции. До миналата година съм се занимавал с стратегическо планиране в рамките на Института по социология, вече бившия. Така попаднах в настоящата компания. През миналата година ние изработихме една стратегия за развитие на сектор облекло в България. И вследствие на тази работа в контактите с Министерството на икономиката, енергетиката и туризма, както и с браншовите организации от сектора, се реши, че е добре да се потърсят начини за по-точно и по-пълно пресмятане на генерирането на добавената стойност в сектора, с цел да се подобри имиджа на този отрасъл в България, който осигурява много сериозна заетост. В тази връзка и с доктор Янков започнахме нашата съвместна работа. Голямо предприятие, голям работодател. Той изложи своите проблеми в връзка с работата си и ние в момента съставяме новата стратегия в сектора. Там виждам в момента моето участие, най-силната страна. Industry Consult ООД правят предложения за стратегия за развитие на сектора. В този проект се обучават млади доктори на науките, които трябва да придобият умения, свързани с това как да комерциализират резултатите си от научните изследвания на пазара или в бизнес. Казвам се Любомира Паришкова. Доктор съм по наукознание от 2008 година. Завърших в Центъра по наукознание своята дисертация. Колежката се запозна и с авторите на научния продукт, робота за микро- и наноманипулации, за клетъчни инжекции и манипулации. Представлява една високотехнологична разработка, получена в резултат на един европейски проект Хидромел. Може да реализира микро- и нано движения и манипулации, автоматично да инжектира и манипулира клетки с по-висока надежност и бързина, така че да се автоматизират тези операции. Като такъв той се явява един нов продукт за пазара и заради това беше нужно така да се направи една икономическа оценка на този продукт спрямо съществуващите такива. Трябваше да отделя това, което ни интересува, колко са лабораториите в България, които биха могли да го използват, къде може да се внедри. Тъй като са много дисциплини – икономика, философия, наукознание, мехатроника, роботика, електроника, механика. Значи, проблемът е мултидисциплинарен и трябва да се обхване така, че да бъде представен в вид, който да бъде възприет от бизнес средите. Това е писане на проект, който е по европейските програми. Те осигуряват финансирането. В момента се чака резултата от кандидатстването по тази програма. Така че силно се надяваме, че аз ще имам някаква, макар и малка, заслуга за спечелването на този проект. Подаден е проект за усъвършенстване на робота по оперативна програма Конкурентоспособност. Нашите специалисти от Института по етнография всъщност намериха много добра среда, за да проверят на практика своите резултати в създаването и възстановяването на различни фестивали и различни празници, особено в малки населени места, които са свързани с възстановяване на дори забравени традиции. Сдружение Платформа Агора, това е една абревиатура, която означава активни граждански общности за
развитие и алтернатива. Смисъла на това сдружение е изграждане на капацитет на българските читалища за развитието им като центрове за общностно развитие. Имаме удоволствието и честта да работим с 3 от стажантите на проекта, като те тук могат да свържат своите професионални интереси в сферата на етнографията, етнологията, с това, което през читалищата може да се случи на терен. Част от гражданските инициативи са в сферата на алтернативния туризъм и в сферата на провеждане на местни фестивали, отново с предпратка към възможност да се подобри качеството на живот на местните хора. Ние планираме да направим да създадем 2 концепции за развитие на културния туризъм. Създаването на фестивали за 14 селища в Северна и в Южна България. Ние ще посетим на място самите селища, където ще бъдат организирани срещи с местните общности. Участието на хората от научните среди мисля, че може да бъде изключително полезно както за местните хора, така и за нас, така и за тях самите, от гледна точка на това как теорията и практиката могат да дадат качествено нов продукт за развитие. Идеята, която имаме, е да разширим функциите на читалището като уникална структура за българското общество, да разширим по този начин, че българи, които са в чужбина, емигрантски общности в чужбина, да се включат в развитието на местните инициативи. Това е идеята да създадем нещо като виртуално читалище. С съвременните технологии това може да се постигне по доста лесен начин. Читалището, българското, старото, традиционното българско читалище може да бъде съвременно, може да бъде модерно, може да бъде това, което гражданите и българските общности имат нужда. Дали това ще се получи или не е също въпрос на бъдеща работа. Но така или иначе, вече появата на такава идея, ние го смятаме за добър резултат, който се е получил именно от съвместна работа, съвместно обсъждане на хора от академичната общност, с хора, които работят в практиката в различни сфери. За 6 месеца съвместна работа на млади учени и специалисти от практиката се създадоха следните нови наукоемки продукти. Създадени са 2 оригинални софтуерни модула за криптиране и декриптиране на данни при безжично предаване, предназначени за вграждане в бъдещи продукти на Селком. Чрез молекулярно-биологични методи PCR и RT-PCR са идентифицирани нови вируси и иноземи, причиняващи сериозни заболявания по пчелите. Увеличена ефективност на оптичната система на осветителите и преминаване към алтернативни източници за съхраняване на енергия. Изготвена е концепция за виртуално читалище и концепция за читалището на 21 век – развитие чрез култура. Да, би било добре, ако проектът действително продължи под някаква форма и намери на широка обществена подкрепа. И то предимно от средите на, подчертавам, университетите и академията. Защото от средите на фирмите проекта ще има подкрепа със сигурност.